Имате бизнес. Притеснявате ли се кой кога ще се обади по телефона? Случва ли ви се да изпуснете някое важно обаждане? Ние имаме точното решение за вас. И сега ще ви покажа нашия AI гласов асистент. Здравейте, аз съм Виктория, вашият виртуален асистент за AutoPro сервис. Здравейте, вчера спуках гума на колата и утре спешно трябва да мина да я сменя. Възможно ли е? Записвам ви за утре в 10 сутринта. Име, Чудесно. Слав Папазов се казвам. телефонен номер, 0897 21 21 27. потвърждавам. Слав Папазов 0897 21 21 27. Утре в 10, така ли е? Да, чудесно, благодаря. Потвърдено. До скоро. Искате да приложите нашия AI асистент във вашия бизнес? Ние ще ви предоставим 24 часа безплатно демо, което може да пробвате. Натиснете линка долу, попълнете формуляра и нашия екип ще се свърже с вас възможно най-скоро.